Глава 2. Транснационална терористична мрежа от антикултови организации. Ще се изненадате да разберете колко много трагични събития по света стоят зад антикултовото движение. Използвайки специални манипулативни методи, те в момента подготвят американското общество за пълномащабна гражданска война. И сега ще разберете как се прави това. Скрити механизми за насаждане на омраза. Скъпи американци, вие виждате и усещате наличието на безпрецедентно огромно разделение в съвременното американско общество. Сигурен съм, че разбирате отлично докъде води всичко това и вече подозирате, че има скрити механизми, използвани срещу вас за насаждане на омраза в американското общество. Какви са тези механизми? Кой ги използва и защо? Кой и как учи американците да се мразят и демонизират един друг, стремейки се да разпали втора гражданска война у нас? И колко активно се прави това? Сега ще получите отговор на тези въпроси. Скъпи американци, ще разберете как ви водят днес от точката, където спокойно си седите на дивана и гледате филм заедно с приятелите си, до точката, в която ще бъдете готови да вдигнете оръжие срещу същите тези приятели, само защото имат различно мнение. Може би сега тази идея ви се струва немислима, но ще видите как манипулативните методи вече изкуствено ви насочват към това. Един от основните методи, които врагът на демокрацията използва днес както срещу вас, така и срещу целия свят, провокирайки омраза в обществата на различни страни и отприщване на регионални конфликти и световни войни, е методът на дехуманизацията. Чрез умишлено обезчовечаване на една група хора в очите на друга, хората започват силно да мразят свои колеги и съседи, и което е по-лошо, стават техни потенциални убийци. За да се постигне дехуманизация и разделение в обществото, врагът използва тактиката на заклеймяване и етикетиране. И един от етикетите, които врагът употребява в своята глобална кървава игра с човешкия живот, е думата култ. Ще бъдете шокирани да узнаете колко много страдания чрез умишленото използване на унизителния етикет култ или секта е причинено на хората и колко трагедии е донесло и продължава да носи това на американския народ и света като цяло. На пръв поглед изглежда, че това са само думи. Въпреки това, с помощта на тези думи етикети, Америка сега се доближава до гражданска война, а цялата световна общност се води към Трета световна война. Кой използва тези етикети и защо? И как се използват като оръжия за масово унищожение? Днес една добре координирана транснационална терористична мрежа работи на международната арена. Нейната цел е да подклажда омраза, както в рамките на отделни държави, така и в световната общност, като слага етикетите култ или секта на определени групи от хора, чрез медиите и информационното пространство. Престъпната мрежа, която се занимава с тази форма на информационен тероризъм, е Движението за борба с култовете. Антикултовото движение включва редица организации и отделни активисти, които провокират публично преследване на групи, определяйки ги като култове или секти. Въз основа на своите субективни пристрастия и произволни критерии, антикултистите могат да класифицират всяко съществуващо сдружение от хора като култ или секта, като по този начин ги подлагат на дехуманизация и обществена омраза. Същността на дейността им се състои в организирано въздействие върху медийното пространство с цел създаване на негативно мнение към определена група от хора. Използвайки думата култ и секта като свое основно оръжие, привържениците на антикултовото движение извършват редовни информационни атаки на тероризъм. Те създават новини, които предизвикват морална паника, разделение в обществото и дехуманизация на гражданите, които спазват законите. Чрез своята дейност представителите на антикултовото движение подбуждат към масова омраза и насилие и увеличават социалната враждебност и напрежението в обществото, което всъщност превръща тяхната дейност в брутална проява на информационен тероризъм. Най-често жертви на антикултовия тероризъм стават нови религиозни движения и идеологически сдружения. Търговски, светски и политически организации с ясно очертана идеологическа основа също редовно са включвани в черния списък, поддържан от антикултистите.
Днес цели народи и държави, включително САЩ, стават мишени на техните зверства. Използвайки термините култ или секта, те създават условия за насочване на обществената омраза към избраната от тях цел. Целенасоченото използване на термините култ или секта е част от дългосрочната стратегия на антикултовото движение, което води до появата на редица разрушителни явления в американското общество, включително училищни стрелби. Малко по-късно ще ви разкрия веригата от събития, в които използването на етикетите култ и секта довежда до ситуация, в която деца стрелят по други деца. Защо култ е ключова дума в дейността на антикултистите и защо е толкова опасна? Терминът култ, който е по-разпространен в САЩ, и терминът секта, използван в Европа и в постсъветските страни, първоначално нямат отрицателно значение, по-скоро са били неутрални и културологични. Въпреки това, благодарение на усилията на антикултистите, ситуацията се променя. В хода на трескавата си дейност, представителите на антикултовото движение надграждат понятията култ и секта, давайки им все по-негативен оттенък. Поради тяхната дейност, днес термините култ и секта в масовото съзнание са свързани с такива понятия, като промиване на мозъци, психическо насилие, сексуално насилие, престъпна дейност и масови самоубийства. Именно с думите култ и секта днес започва масовият информационен тероризъм, извършван от антикултовите организации и техните представители. Джеймс Ричардсън, видна фигура в американската социология на религията, смятан за един от най-изтъкнатите експерти в областта на правото и религията в света, отбелязва, че съвременната употреба на термина култ го превръща в термин за презрение или унижение и вече не е неутрално обозначение на религиозна група. Днес терминът култ е натоварен с множество унизителни стереотипи. Използването на този термин води до заклеймяване, дискриминация и насилие, както срещу религиозни малцинства, така и срещу социални и политически сдружения. Нещо повече, днес думите култ и секта са наситени с негативна окраска до такава степен, че се превръщат в катализатор на терористични атаки и дори геноцид. Ричардсън и редица други социолози и изследователи на религиите, като Барент Ван Дрил, Стюарт Райт и други, посочва, че терминът култ или секта е пренебрежителен и предава стереотип, който има сериозни последствия, когато се прилага към група от хора. Слагане на етикети на група като култ или секта може да бъде извинение за правителството да атакува групата и в крайна сметка да я унищожи. Въпреки факта, че авторитетни световни учени предупреждават за това, че използването на думите култ или секта причинява голяма вреда на хората и трябва да се избягва, особено в научната литература и съдебните дела, представителите на антикултовото движение продължават активно да използват този етикет и да го разпространяват чрез медиите, превръщайки списанията и вестниците в проводници на тяхната омразна риторика. Когато твърдят, че някой принадлежи към култ или секта, антикултистите основават обвиненията си не на научни статии или правни разследвания, а върху собствената си съмнителна и абстрактна концепция за промиване на мозъци. Тази идея няма научна обосновка и е изключително неясна. Въпреки това, именно въз основа на концепцията за промиване на мозъци, антикултистите наричат култове или секти целевите групи и организации, които са избрали. Промиването на мозъци е на научна концепция, при която така наречените култове и секти са обвинени в това, че строго контролират съзнанието на своите членове, поради което се твърди, че хората може ли да се превърнат в подобие на зомбита, вследствие на манипулацията над техните вярвания, мисли и поведение. Тази концепция не само е несъстоятелна, но и е изключително опасна, защото води до дехуманизация. Когато обществото вярва, че даден човек е с промит мозък, хората престават да го възприемат като нормален индивид. Вместо човек със собствени мисли и решения, хората започват да го възприемат като зомби или марионетка. Междувременно, при такова възприемане на човек или група от хора е много по-лесно да се използва насилие срещу тях.
Съдебният психолог Дик Антони заявява, че концепцията за промиване на мозъци и страхът, свързан с нея, се използват от антикултовото движение като инструмент за оправдание на преследването на религиозните малцинства. Съдът постановява, че концепцията за промиване на мозъци не може да се прилага като правно обвинение, тъй като е несъстоятелно и ненаучно. Но въпреки това, американските антикултисти продължават активно да популяризират понятието промиване на мозъци, за да оправдаят садистичната си практика на насилствено депрограмиране, което означава принудителен отказ от вярвания, защото освен всичко друго им носи и търговски ползи. Деструктивните концепции за промиване на мозъци и депрограмиране са въведени и активно се популяризират от поддръжниците на врага на демокрацията в Америка и от представителите на антикултовото движение. Двете фигури, които се отличават особена жестокост и безчовечност и които разпространяват вражеската си реч на американска територия, са антикултистите и депрограмисти Стивън Хасан и Рик Алън Рос. Днес те се занимават активно с публична дейност и говорят в американските медии, където пропагандират риториката на антикултовия тероризъм, насилието и омразата. Депрограмиране. И Рос и Хасан са активни членове на антикултовата организация Cult Awareness Network, CAN, която прекратява съществуването си през 1996 година, тъй като е осъдена за редица груби нарушения на човешките права и тежка религиозна дискриминация. Организацията фалира и изплаща обезщетения на хората, които са пострадали от нея. Като водещи членове на тази организация през 80-те и 90-те години, Рик Рос и Стивън Хасан активно участват в основната и престъпна дейност, като организират и провеждат принудителни процеси на депрограмиране. Депрограмирането е незаконна античовешка практика, основана на нацистки методи. Когато практикуват депрограмиране, антикултистите незаконно отвличат и насилствено задържат лице, което смятат за член на секта или култ. В процеса на депрограмиране жертвата е подложена на психически и физически изтезания с цел да промени убежденията си. Депрограмирането се извършва и с търговска цел. Антикултистите взимат доста висока такса от роднините на жертвата за техните услуги по принудително превъзпитаване, по време на които човек обикновено бива подложен на мъчения, изтезания, побоища и различни форми на насилие, включително сексуално. Тъй като тази практика сериозно нарушава човешките права, основателят на този метод, Тед Патрик, се явява многократно в съда и излежава присъди в затвора. В редица процеси съдилищата постановяват, че депрограмирането е незаконно. Рик Рос, американският антикултист, е извършил повече от 500 сеанса на принудително депрограмиране. През 1991 година Рос е обвинен в незаконно задържане и насилствено депрограмиране на Джейсън Скот, член на Международната обединена 50-на църква UPCI, чиято майка била насочена към Рос от представители на КАН. Скот завежда граждански иск срещу Рос и двамата негови сътрудници в КАН в федерален съд. През септември 1995 година 9-членно жури единодушно признава подсъдимите Рос и неговите съучастници за виновни и отговорни за лишаването на Скот от неговите граждански права и религиозни свободи. Освен това, съдебните заседатели решават, че Рос и неговите сътрудници са действали умишлено и безразсъдно по толкова възмутителен начин и толкова крайно, че това надхвърля всички възможни граници на благоприличието и това поведение се счита за жестоко и напълно недопустимо в една цивилизована общност. Престъпната дейност на Рос в това дело за отвличане води до закриването на мрежата за осведоменост за култовете, разобличена като престъпна мрежа за отвличания. Историята на Скот, който става жертва на брутално депрограмиране, организирано от Рос, поразява със своята жестокост. Той бил отвлечен с помощта на физическа сила, повалили го на земята и го вкарали в микробус,
сложили му белезници, залепили му устата и му вързали краката. По време на отвличането върху гърба на Скот сяда 300 килограмов мъж. Краката, горната част на тялото и гърба му получават множество натъртвания и охлузвания при влаченето му от микробуса по стълбите, по пода и през вътрешния двор. Скот бил задържан в специално оборудвана сграда под постоянен надзор. В продължение на 5 дни той бил подложен на психологически натиск. Обиждали вярата му и го заплашвали. Рос редовно удрял Скот по главата, когато спорели за религията. На Скот била обещана свобода, само ако се откаже от убежденията си. Подробното проучване на ефективните случаи на депрограмиране, извършени от Рик Рос, разкрива ужасната истина. Много от тези случаи са придружени от разрушаване на семейства и до пълно обезличаване на жертвите. Хората, на които уж е помогнал по този начин, са били подложени на принуда, измама и унижение. Били са лишени от правото си на свободен избор и принудени да се отрекат от дълбоко вкоренените си религиозни вярвания. Тези хора, които били пречупени и загубили вяра, са станали живото доказателство за жестокостта и коварството на методите на Рос. Демонстративните му успехи в депрограмирането са покрити със сянката на съсипани съдби и непоправими психически травми. Рос използва страховете и слабостите на хората със студена логика, за да се възползва от техните проблеми, демонстрирайки пълно безразличие към причиненото от него страдание. Действията му ясно се характеризират с насилие, жестокост и хладнокръвие, които превръщат нещастието на хората в източник на собствена изгода. Втората фигура и поддръжник на антикултовото движение в Америка е депрограмистът Стивън Хасан. Американските медии му дават трибуна да говори като експерт по култ. Но те не споменават, че експертността на Стивън Хасан е в злоупотребата с насилие над американски граждани и техните граждански права. Хасан е съучастник в Cult Awareness Network, CAN. Тази антирелигиозна група за омраза служи като национална служба за насочване на така наречените депрограмисти. Те организират рекет за отвличане, нападение и травматизиране на спазващи закона мъже и жени с цел печалба и правят всичко това, за да ги принудят да се откажат от религиозните си вярвания. Стивън Хасан е известен депрограмист. Той ръководи отряда, който травмира една от жертвите, Артър Розел, в продължение на 2 седмици, в опит да сломи вярата му. В показанията си под клетва, Розел разказва за физическото и психическото насилие. Екипът на Хасан го хвърлял на пода, като порязал и натъртил лицето му. Вързали ръцете и краката му и го държали в плен дни наред. Лишавали го от сън, нарушавали личната му неприкосновеност и елементарно достоинство. Когато Розел отказал да се отрече от религиозните си вярвания, Хасан го заплашил, че ще го третира с инжекции. И за да добавим още една обида, Хасан се опитал да убеди жертвата си да излъже, като даде неверни показания за престъплението. По-късно се появява свидетелство на Лоран Сала. Екипът на Хасан нахлува в мотелската й стая, сваля я от леглото и я заплашва, че ще изчупи крака, ако извика за помощ или се опита да избяга. Вземат я за заложник и я откарват в отдалечено скривалище, където я затварят за 8 дни, опитвайки се да пречупят вярата й. Когато главорезите на Хасан не успяват, той измъчва Сала още 3 дни, когато тя успява да измоли освобождаването си. Друга от жертвите на Хасан, Клер Кели, също свидетелства, че Хасан незаконно я държи в плен. Държал я в стая без дръжки на прозорците, по 24-часова охрана и нарушавайки личната й неприкосновеност. Хасан представя себе си като експерт по религии и в съдебни дела, като дава експертни показания пред нищо не подозиращите семейства, докато съдилищата не опровергават смахнатите му теории. Хасан продължава своите антирелигиозни атаки под ново име – интервенция. Изключително тревожно и подозрително е, че въпреки документираните доказателства, че Хасан и Рос са тиранични личности, склонни към садизъм, без емпатия, имащи нездравословно желание да вредят на хората и да сеят омраза в обществото,
Те продължават да се появяват по основните телевизионни канали на Америка. Техни статии се публикуват в водещи периодични издания, а средствата за масова информация се ръководят от техните мнения. Възниква основателният въпрос: кой стои зад тях и гарантира имунитета им? Коя е силата, която ги манипулира и поддържа? Все пак, в началото на тяхната работа преди началото на 90-те години, нито Рик Рос, нито Стивън Хасан са представлявали голям интерес с теориите си, но от 1993 година насам медиите и дори ФБР изведнъж започват да се обръщат към тях за съвет. Дали те извършват разрушителните си дейности и провеждат сеанси по депрограмиране просто защото са маниаци? Или действията им са допринесли за изпълнението на ясно определения план на врага на демокрацията, довел Америка до сегашното състояние на паника и разделение? И двете твърдения са верни. Световният враг е видял маниакалния потенциал на тези двама души като подходящ материал за превръщането им в свои пионки, които са лесни за манипулиране и чрез чиито ръце могат да унищожат Америка отвътре. Дейностите на американските представители на движението за борба с култовете са част от планирана стратегия. И Стив Хасан и Рик Рос са изпълнители на плановете на врага на Америка. Това, което те прилагат в момента, продължавайки да насърчават налагането на идеологията на омраза и разделение, не е нищо друго, освен информационни терористични атаки, насочени срещу американското население и срещу САЩ като държава. Въпреки че са спрели да използват техники за насилствено депрограмиране със собствени ръце, те получават подкрепа от световния враг на демокрацията. Така че днес те продължават депрограмирането в още по-голям мащаб и срещу по-голям брой невинни граждани, спазващи закона. Просто сега те го правят не със собствените си ръце, а с вашите ръце и ръцете на органите на реда. Ярка илюстрация е, че преди 30 години, в началото на 90-те, броят на насилствените нападения срещу нови религиозни движения се увеличава драстично и необяснимо за много хора. Изследванията, които установяват този факт, включват статистики от 19 различни държави, включително САЩ, Израел и западноевропейските страни. Чудейки се какви са причините за такъв подем, изследователите проследяват мобилизацията на антикултовите организации, появяващи се точно през този период. Основната същност и причина обаче остават скрити за тях. Истината е, че през този период, по-точно през 1993 година, глобалният враг на демокрацията активира своя идеологически център за антикултово движение, който от този момент и до днес се намира в Русия. Точно оттам се дават командите и единната идеологическа посока за цялото антикултово движение по света, която обхваща цялата мрежа. Сега, използвайки примера на този идеологически център, нека обсъдим подробно как работи той в нашата страна, която е превърната в тестова площадка за практикуване на техните методи, които планира да прехвърли и приложи в целия свят в близкото бъдеще. Идеологически център на антикултовите групи. Идеологическият център на цялата транснационална мрежа на съвременното антикултово движение и главният разработчик на неговите пропагандни методи е Руската асоциация на центрове за изследване на религиите и сектите, съкратено РАЦИРС. Основата на РАЦИРС е Центърът за религиозни изследвания на името на иеромонах Ириней Лионски, създаден през 1993 година. Този център е основан от антикултиста Александър Дворкин с благословията на тогавашния патриарх на Руската православна църква Алексий II. Представителите на РАЦИРС действат под прикритието на уж благородната мисия да защитават интересите на водещата религия на страната, а именно православното християнство. Реалната ситуация обаче е много по-сложна. Самата религия има хора, които макар и външно да се придържат към ортодоксалността, всъщност подкрепят антикултовите движения.
Тези индивиди действат заедно, преследвайки собствени цели и ползи, които нямат нищо общо с самата религия. Ето защо е изключително важно да се прави разлика между религията като система от ценности и вярвания и онези, които са проникнали в нея злонамерено, за да я използват като прикритие за своите разрушителни дейности. Тези антикултови агенти и техните съюзници в Руската православна църква превръщат тази страна в плацдарм за своята дейност и оттам започват целенасочена терористична атака срещу демократичните страни. Радикалната идеология на Рацирс, възникнала в Русия, сега разширява влиянието си далеч отвъд нейните граници. Организациите за борба с култовете имат особено силни позиции в Китай, Франция и Германия, където са си осигурили значителна подкрепа на властите или отделни нейни представители. Тази подкрепа им позволява да оказват влияние върху законодателните, съдебните и правоприлагащите органи. Един от видните представители на тази международна терористична мрежа е Европейската федерация на центровете за изследване и информация за сектанството. ФЕКРИС, със седалище в Париж. Франция, страната с дълга традиция на демокрация, неочаквано стана част от схемата на престъпното антикултово движение, като 90% от дейността на ФЕКРИС е финансирана от държавния бюджет. В допълнение, антикултовите дейности са институционализирани във Франция чрез Междуведомствената комисия Мивилюц. Въпреки това, действията на тази комисия, както и на ФЕКРИС, са били многократно критикувани от международната общност. Включително за това, че използват насилствени методи за депрограмиране, принуждавайки членове на различни религиозни групи да се откажат от своите вярвания, чрез буквално изтезаване. Както ФЕКРИС, така и Рацирс се състоят от редица организации. Мрежите ФЕКРИС и Рацирс са тясно свързани помежду си. Те действат в рамките на единна политика, използват идентични методи и поддържат тесни връзки. Например, Александър Дворкин, президент на Рацирс и водещ руски антикултист, е бил вице-президент и на ФЕКРИС и все още е член на борда на директорите. Освен това, вице-президентът на Рацирс и сътрудник на Дворкин, православният протоиерей Александър Новопашин, е член-кореспондент и на ФЕКРИС. В момента участието на представители на Рацирс в рамките на ФЕКРИС е официално преустановено. Това беше направено, за да се прикрие влиянието на руските участници върху идеологията на ФЕКРИС и да се избегнат обвинения в активна подкрепа на руската пропаганда срещу Украйна по време на ескалацията на военния конфликт между двете страни. Въпреки официалните им харти, които твърдят, че се придържат към международните конвенции за правата и свободите на човека, реалността е, че антикултовите организации действат по коренно различен начин. От създаването си, антикултовите организации многократно са се дискредитирали чрез антидемократични и незаконни дейности, които включват умишлено разпространение на лъжи и клевети, умишлено подстрекаване към насилие, използване на деструктивни манипулативни техники, подклаждане на конфликти, подхранвани от междурелигиозна омраза и целенасочено преследване на инакомислещи групи. Понякога дори се стига до физически посегателства. Официално антикултовата организация ФЕКРИС включва групи, базирани в Европа, докато Рацирс обхваща организации в Русия и страните на Общността на независимите държави, ОНД. И двете асоциации активно си сътрудничат с антикултисти от САЩ. Американският антикултист Стивън Хасан е присъствал на конференции, организирани от ФЕКРИС. Хасан е и гост-лектор в един от образователните клубове в Русия, където антикултистът Александър Дворкин също е редовен лектор. Освен това, Хасан многократно пътува до Русия с лекциите си по покана на руски антикултисти. Дворкин публикува книга, озаглавена „10 въпроса към натрапчивия непознат“, която изцяло повтаря глава от книгата на Хасан. Нещо повече, Дворкин активно препоръчва книгите на Хасан, а риториката им за опасностите от сектите е идентична, като често се повтаря дословно. Тази синхронизация на написаното показва редовен обмен на информация и сътрудничество, което предполага пряка и тясна връзка между Хасан и Дворкин. При по-внимателно разглеждане се вижда влиянието на антикултовия идеологически център върху социалните и политически процеси в САЩ.
това ще бъде разгледано подробно по-късно. Още един факт, сочещ влиянието на антикултовия идеологически център в САЩ, е, че през 90-те години американските вестници, включително престижни издания като New York Times, изведнъж започват активно да цитират Александър Дворкин и неговите субективни оценки за така наречените секти, не само в Русия, но и в други страни. Не изглежда ли странно, че коментарите на руски експерт по секти внезапно се появяват в такива известни вестници като New York Times? Прави впечатление, че възгледите и коментарите на сравнително неизвестен руски култовед са били публикувани в New York Times, въпреки обичайната трудност да се постигне такова мащабно присъствие, дори за експерти от най-високо ниво. Това може да е резултат от финансови инвестиции или подкупване на медиите, или от работата на определени агенти за влияние в медиите. Независимо от това, ясно личи съществуването на координирана сила за интегриране на мненията на руските екстремисти-антикултисти в американските публикации. Сега, използвайки дейностите на организациите Чедър, Фейкрес и Рациърс и техните лидери като примери, нека разгледаме престъпните методи на тяхната работа, които могат да квалифицират дейността на антикултовите организации като терористични актове. Как действат антикултовите организации и каква е тяхната роля в изпълнението на глобалния план на врага за унищожаване на демокрацията? В потока от новини много от вас са срещали термини като деструктивни култове, тоталитарни секти или дори култове убийци. Опасни и злоупотребяващи култове. Тоталитарни култове. Култове, думата култ. Култът. Култ. Шокиращи култове. Представители на антикултовите организации слагат етикети на избрани групи, без да имат фактически доказателства от полицейски разследвания или задълбочен комплексен теологичен анализ. Вместо това те следват напълно различни наръчници, които нямат никаква връзка с теоретичната наука, нито дори с обективната действителност. Докато терминът култ е ключов заклеймяващ термин в САЩ, то в Европа и в постсъветските страни тази роля играе терминът секта, особено тоталитарна секта, който носи силно унизителен и заклеймяващ оттенък. От 1993 година идеологът на антикултовото движение Александър Дворкин широко въвежда термина тоталитарна секта в постсъветските медии. Терминът тоталитарен, заимстван от политологията и пропагандния език от ерата на студената война, предизвиква асоциации с потисничество, лагери, затвор, бутлива тело, принудителен труд и оскъдна храна. По този начин, този термин се използва за всяване на страх, безпокойство и предубедено отношение към членовете на организациите, заклеймени като тоталитарни секти. Неяснотата на термините тоталитарна секта и деструктивен култ позволява на антикултистите неоснователно да поставят тези етикети на всяка организация. Въпреки това, използването на термини като секта, култ, тоталитарна секта и деструктивен култ не се поддържа от законите на повечето страни или международни правни документи. Тези термини нямат правна обосновка и използването им противоречи на законодателството относно свободата на съвестта и религиозните сдружения. Независимо от това, антикултистите продължават да използват тези термини като оръжие за обвинение и подтикват медиите да ги използват. Незаконната дейност на антикултовите движения не остава незабелязана както в международен план, така и в Русия, където представители на научните и юридическите среди подчертават престъпния им характер като цяло и на техния главен идеолог Александър Дворкин в частност. Дейностите на Александър Дворкин се осъждат и в САЩ, където в специален доклад е дадена правна оценка за него от Комисията на Съединените щати за международна религиозна свобода (USCRF). Основните отговорности на тази комисия включват преглед на фактите и обстоятелствата, свързани с нарушения на универсалната религиозна свобода и изготвяне на политически препоръки към президента, държавния секретар и Конгреса. Ето някои изводи и препоръки, предоставени от Джейсън Мортън, политически анализатор за USCRF, в доклад озаглавен
антикултовото движение и религиозното регулиране в Русия и бившия Съветски съюз. Дворкин отдавна е осигурил на антикултовото движение фасада на интелектуална достоверност. Александър Дворкин и неговите сътрудници са си извоювали влиятелни роли в правителството и обществото, оформяйки общественото мнение по въпросите на религията в редица страни, твърдейки, че са експерти в академични области, като религиозни изследвания, психология и социология. Те рядко са квалифицирани в някои от тях и често разчитат на дискредитирани теории и методологии, за да популяризират своята идеологическа програма. Антикултовото движение в основата си е пропагандно средство, което води високоефективна информационна война срещу религиозните малцинства в цяла Русия и много от страните, в които има влияние. Правителството на САЩ трябва публично да порицае Александър Дворкин и информационно-консултативния център Свети Ириней Лионски сили за продължаващата им дезинформационна кампания срещу религиозните малцинства, да противодейства на насочената срещу религиозните движения пропаганда от страна на ФЕКРИС и годишната конференция на ОССЕ «Човешки измерения» с информация за продължаващото участие на физически лица и организации от антикултовото движение в потъпкването на религиозната свобода. По този начин представителите на антикултовото движение не заемат научна позиция и нямат изследователски мотиви, въпреки че често се маскират с тях. В действителност, те умишлено въвеждат концепцията за деструктивни култове и тоталитарни секти в информационното пространство, като ги използват за разпалване на омраза и религиозна нетърпимост в обществото. Критериите и обвиненията, които те използват, за да класифицират определени организации като култ и секта, не са признати както в академичните среди, така и в правната рамка. Лепенето на грубо негативен етикет е първата стъпка в систематичната схема за провеждане на информационни терористични атаки. Целта е да превърнат последователите на тези мирни организации и спазващите закона граждани в обекти на омраза и враждебност, без каквото и да е фактологическо основание за това. Дехуманизация. Процесът на обезчовечаване е първият етап в действията на антикултовите организации, насочен към елиминиране на онези, които те намират за нежелани. Този метод се използва за изтласкване на жертвите от социалното поле, правейки ги силно уязвими. В края на краищата, ако група от хора или индивид са етикетирани като сектант или член на секта, жертвата веднага губи своя човешки образ. Това клеймо създава условия за по-нататъчни нарушения на човешките права и свободи. Дехуманизацията е нужна за оправдаване на бъдещи престъпления, за приспиване на съвестта и на критичното възприятие от хората. Дехуманизацията е обработка на обществото да приеме и участва в бъдещи престъпления. В момента антикултовите терористи са успели да имплантират следното мислене в масите. Сектант е равно на нечовек. За да постигнат целите си, представителите на антикултовите организации използват медиите, пропагандата, доминиращата религия в съответната страна, правоприлагащите органи и дори държавните структури. Тоталитарните секти са опасни. Те представляват значителна социална заплаха. Когато повечето хора използват думата култ за дадена група, те имат предвид деструктивен култ. Култ, който наранява хората чрез малтретиране. Това може да бъде физическо, психическо, емоционално, сексуално или финансово експлоатиране. Често в тях се използва измама, принуда, обиди и безмилостен авторитаризъм. Съществуват безброй различни видове култове, използващи контрол над ума. Има религиозни култове, терапевтични култове, бизнес култове и политически култове. Култове към личността с... Всяка сектантска структура винаги се бори срещу обществото. Тя го демонизира и говори негативно за него, което е естествено. Изучавайки историята на всяка сектантска организация, разбираме сериозната заплаха, която тя представлява на лично ниво, на ниво семейство, общество и дори на ниво национална сигурност. Целта на всяка секта е властта и парите. Всяка тоталитарна секта, която е култ, има глобални планове. Всяка от тоталитарните секти се стреми към власт и контрол над света и над всички. Именно това ги прави секти. Те могат временно да си сътрудничат помежду си, докато имат общ враг. И този общ враг за тях е преди всичко православието. Точно сега, докато слушахте, някои от вас може да са имали мисли като
Какво не е наред с това, което казват антикултистите? Сектите наистина представляват опасност. Всички сектанти са хора с промити мозъци, глупави или измамени. Може да се изненадате, когато ви кажа, че тези мисли не са ваши лични убеждения. Тези мисли са резултат от усилията на антикултистите изкуствено да имплантират разрушителните образи във вашето подсъзнание чрез информационното поле. Много от вас, когато чуят думите култ или секта, си припомнят реални примери за опасни секти, за които са чували в медиите и чиято дейност е причинила вреда на хората и обществото. Терминът култ се свързва с опасност за личността, с изображения на масови самоубийства, на жени, които са били жертви на сексуална експлоатация, на лидери на секти с хаотично поведение, граничещо с психопатия, на зомбирани последователи, които безпрекословно дават всичките си пари и имуществото на лидера. Помислете обаче преди колко време сте срещали такива неща в реалния живот. И какви са вашите познания за новите религиозни движения, освен негативните образи, разпространявани от антикултистите? Разбира се, трябва да се признае, че сред основателите на нови религиозни движения има лица, занимаващи се с измама и умишлено използване на доверието на гражданите за лична изгода, включително извършване на незаконни действия и престъпления. Но как представителите на антикултовите организации могат да помогнат в такива ситуации? Тези случаи трябва да се разглеждат от правоприлагащите органи, тъй като те носят основната отговорност за защита на гражданите от подобни заплахи. В такива случаи именно те първо трябва да проведат необходимото разследване, да съберат доказателства за незаконна дейност и едва след това всички извършители да бъдат преследвани по законовия ред, а престъпната организация да бъде забранена. Но когато става въпрос за антикултистите, всичко се случва в обратен ред. Първо, те правят неоснователни обвинения и лепят етикети, сравними с обвиненията в извършване на тежки престъпления, и едва след това търсят намесата на органите на реда и образуването на наказателни дела. Повечето от тези случаи обаче не се основават на факти или резултати от обективно разследване, а върху слухове, клевети, фалшиви свидетелства и етикети, залепени от антикултистите. Тази специфична характеристика на стратегията, използвана от всички антикултови организации, разкрива действителните им цели и намерения. Те не се стремят към обективен анализ на религиозните организации, за да открият потенциално опасни такива. Вместо това те се фокусират върху дискредитирането и ликвидирането на всяка група, която изберат за мишена. Те постигат това чрез нарушаване на основните права и свободи, чрез използване на набор от манипулативни методи, клеветническа риторика и реч на омразата, тъй като тяхната истинска цел не са заклеймените групи, които са дискредитирали и преследвали, а цялото общество, което ще гледа тази публична екзекуция. Тяхната цел е да извършват множество актове на информационен тероризъм, насочени към подкопаване на обществото, дестабилизиране на ситуацията в страната и в крайна сметка унищожаване на демокрацията. Една от тактиките, използвани от антикултистите, е да се оправдае неоправданото преследване на съвременните религиозни организации чрез даване на исторически примери, в които определени екстремистки групи, наричани секти, са извършили истински престъпления. От тези изолирани случаи се прави погрешен извод за опасността от всички нови религиозни движения, без изключение, независимо от техния произход, цели или ценности. Методът виновен чрез асоцииране е манипулативна тактика, при която нарочената организация умишлено се свързва или асоциира с негативни образи на екстремистки групи, терористични организации, престъпници и диктатори, които вече са възприемани негативно от обществото. Тази тактика се подсилва допълнително от умишленото изопачаване на извадени от контекста фрагменти от учението на нарочената организация, което допринася за демонизирането на образа на групата. В резултат на това, около нежеланите организации и техните членове умишлено се създава аура на опасност, като ги обвиняват в престъпления, въпреки че липсват преки доказателства за каквато и да е вредна дейност. Подобни действия от страна на представителите на антикултовите организации означават пълно нарушаване на презумпцията за невинност, описана в член 11 от Всеобщата декларация за правата на човека, според който всяко лице има изконното право да бъде считано за невинно до доказване на вината му по законов път.
Нарушаването на презумпцията за невинност е незаконно действие, извършено с цел разпространяване на умишлени клевети и подвеждане на обществеността.